Какво бихте казали по повод тези техни забележки за това, че трябва да се компенсира изоставането, демотивацията в учениците за новата учебна година? В момента децата са в училище и се опитват да наваксат заедно с учителите всички пропуски, които се натрупаха през тези 3 години. Лошото е, че всяко следващо спиране на присъственото обучение натрупва проблеми, които сега се опитваме да наваксаме. А предварителният ви план от сега към септември, за кога да започне учебната година новата? Новата учебна година твърдо започва на 15 септември, аз го казах многократно. Но продължават разговорите за това следващата учебна година, 2023, дали може да започне по-рано от 7 септември, с идеята да се използват една допълнителна седмица от 5 дни, които да се разпределят по-равномерно през учебната година като ваканционни дни. Така че да се създаде един ритъм учене, почивка, учене, почивка, както е в по-добрите образователни системи. Да, затова са необходими промени в закон за предучилищно и училищно образование и именно за това предстои обсъждане, което ще бъде и публично, така че крайното решение ще бъде взето, когато ние сме убедили обществото, че това ще бъде полезно. Идеята е да се направи за постоянно. Обръщам внимание, че освен тази една седмица, която казах, че трябва да се разпредели като учебни дни, ние искаме от 1 до 6 клас, когато нашите деца учат много по-малко от техните връстници в чужбина, да добавим 2 седмици на края на учебната година, които да бъдат използвани за проектно обучение, за много по-разчупени форми, за преговор на материала, така че децата да могат да завършат учебната година усвоили материала, през който са минали през годината, а не както сега казваме, препускат цяла година и накрая нищо не има останало в главата. Това е, което се опитваме с тези промени да направим. А образователното неравенство, което пандемията така засили и дистанционното обучение, как ще бъде преодоляно? Има няколко механизма, по които работим. Първият е децата да бъдат в училище. Знаете, че ние имаме около 5% средно за държавата от деца, които не посещават редовно училище. Има механизъм за обхват, променихме го за тази учебна година. Ще го допълним и през следващата учебна година, така че самите екипи да тръгнат много по-рано да обикалят къщите, да убеждават децата, да помагат на учителите. Това е едното, което правим. Второто е безплатните детски градини и ясли, които за голяма част от населението, не в София, но на много други населени места, е голям стимул децата да влезат в училище и в детска градина и в предучилищната подготовка и по този начин да бъдат подготвени за първи клас. Третото е образователния облак, който ще бъде готов за началото на новата учебна година през септември, в който ще има електронни образователни ресурси, безплатни за всички деца в България. Така че това са само няколко от стъпките, които ние непрекъснато се опитваме да въведем в действие, така че всички деца в България, без изключение, да имат достъп до качествено образование. Това е целта. И за една друга интеграция за бежанците, децата, които и така родителите, които имат и желание те да се обучават тук. Какво се случва там? Знаете ли колко деца са заявили желание? Това, което е важно да се разбере, е, че от украинските граждани, които са тук в България, една сравнително малка част е поискала децата да се интегрират в нашето българско училище. Не мога да ви кажа днеска точната бройка, защото нямам справката, но всички деца, които са изявили желание техните родители, те могат да бъдат включени веднага след потвърждаване на техния здравен статус. Там забавянето идва от нуждата те да бъдат вакцинирани, защото ваксините в Украина са различни от ваксините в България по 2 изключително важни болести и ние не можем да си позволим да бъдат пуснати общо с другите деца. Отделно има деца, които се организират в кооперативи. Това не е част от нашата училищна система. Тези деца в повечето случаи в момента учат онлайн по украинската образователна система. Това, което обсъждаме в Министерски съвет, е ние да им помогнем през лятото в тази организация, когато завърши украинската учебна година, да могат да продължат с обучението за наваксване на техните пропуски.
но това ще стане отново извън нашата образователна система, защото там правилата са различни. Украинските студенти по същия начин ли стигат? Не, с украинските студенти там е много различна ситуацията. Ние имаме постановление, с което даваме прием за български хора с български етнически произход от Украина. Те могат да кандидатстват по това постановление. През последните години не се запълват бройките, така че има бройки, които могат да свършат работа. Студентите, които искат да се прехвърлят от едно в друго висше училище, има режим, който се използва от години. Просто трябва да си подадат документите и да удостоверят каква степен са завършили. Там сме дали голяма свобода на висшите училища да си изберат какви документи изискват, така че да могат студентите веднага да се включат. Отделно предвидихме по 300 лева еднократна помощ на украинските студенти, които учат в българските висши училища. Така че правим всичко възможно и те да бъдат, доколкото е възможно, приети в нашата среда. До къде стигна проверката срещу бившия министър Даниела Везиева за плагиатство? Аз очаквам доклада от Комисията по академична етика. Не е стигнал до мен този доклад. Когато бъде представен, ако всичко в него е изрядно, ще бъде публикуван на страницата на Министерството.